Речете много. Да. Да покажем детето как се решава задача по математика на неговите съученици от ромски произход, защото той винаги има домашно. Не, че бабо не е учителка по математика, аз съм учил физика в университета, но детето е просто умно и креативно. Изтегля си няколко изкуствени интелекта, снима си домашното, няма нужда да го пише на ръка, просто го прави снимка и на изкуственият интелект му го решава. Ето. Това е утрешното домашно. Снима си го детето, екранна снимка от тетрадката. Казваме. Това е дъската. Дъската, 6 клас. Браво. Кошината. Тук нищо. И на изкуствения интелект, той си изтеглил няколко, сам си ги изтеглил. Дава си задачата, дай да покажем как показва. Дай мамо в началото, защото те с учениците ги следят профила. И виж, обяснява подробно как е решена задачата. Ето, чакай. Някого може така и го знатал. Тук пише, това не е копирано. И тук формата си смести. Нали? А ако те мързи да го прочете, той ще ти го каже, нали? Да, той ще ти го прочете. Я, пусни го. Кажи. Похоже, что у вас есть домашнее задание, связанное с геометрией или вычислениями площади и периметра фигуры. Може на български, Давайте може на разберем. английски, на какъвто 6L0,8 мм. Возможно, это одна из сторон фигуры, выраженная в дециметрах. L по 12. Это может быть длина другой стороны. 2 неясно, к чему относится. 4 вероятно, требуется найти периметр P. 40 важно, это обозначает площадь S. Если это прямоугольник, переведем единицы. 5 сантиметров, L равно 12 сантиметров. Даже обяснява как стават нещата, то си като учител. Пак казвам, баба му учителка по математика, аз съм учила физика в университета, значи вижте математики ги имам всичките взети изпити, но детето си е намерило по-съвременен начин. Браво, мамо! И затова той единствения с домашна математика. Изкуствените интелекти къде са? Тия два. Някъде да, той сам си ги изтеглил, а на руски, защото той научи руски от интернет. Да, 21 година. Сега наблягаме на други езици. И на английски, на англиш. Много ти се отдава. Планирам англиш, аз това приложение уча. Я покажи с къде учиш английски. Това ли си изтегли? Да. Браво.